Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Утро на 28 февруари. Вие сте с първата за деня емисия по света у нас. Аз съм Ангел Бончев. Европейската прокуратура продължава разследването на измами за милиони евро, свързани с търговията с емисии на парникови газове в България. Мащабната акция на ГДБОП и Държавната агенция национална сигурност под надзора на Европрокуратурата беше проведена в 11 български града. Обект на проверката са основно тецове, свързани с бизнесмена Христо Ковачки. Повече от месец службите работят под ръководството на Европейската прокуратура, за да се стигне до сегашната акция. Според разследването, от 2017 година до момента дружеството съзнателно е подавало неверни данни и документация за годишните отчети за емисиите на парникови газове, от тецовете и топлофикации в България, за да декларира занижени от тях емисии. Последен ден, в който партиите и коалициите могат да регистрират листите си за изборите на 2 април, междувременно Централната избирателна комисия не обжалва решението на съда, че бюлетините от машините и хартия трябва да се броят и въвеждат по-отделно. Решението на комисията, резултатите да се записват в една графа в протокола, предизвика полемика и доведе до напускането на Цветозар Томов като говорител на Централната избирателна комисия. Утре трябва да бъде изтеглен жребия на номерата, с които политическите формации ще влязат в изборната бюлетина. Единият от нападателите на Христиан Пендиков се изправя пред съда в Охрид. Илия Спасески е обвинен в престъпление от омраза и за нанасене на тежка телесна повреда. Секретарят на Българския културен клуб в Охрид Христиан Пендиков беше пребит на 19 януари и инцидентът доведе до напрежение в отношенията между София и Скопие. Вчера в сградата на съда, където ще се гледа делото, беше получен сигнал за бомба, който след проверка се оказа фалшив. Военната обстановка в района на град Бахмут, който е в центъра на руската офанзива в източна Украина, става все по-тежка, заяви президентът на Украина Володимир Зеленски. Руските сили се опитват да превземат града вече 6 месеца, а офанзивата става по-ожесточена. Сепаратистският лидер на самопровъзгласилата се Донецка народна република Денис Пушилин заяви, че на практика всички пътища, водещи към Бахмут, са под руски контрол. След среща в Киев с американския министър на финансите Джанет Йелън, украинският президент Володимир Зеленски призна, че усилията на украинската армия да запази позициите си в Бахмут са все по-затруднени от атаките на руските сили. Ето защо имаме нужда от самолет за въздушна отбрана, модерни изтребители, които да защитават цялата ни територия от руския терор. Противовъздушната отбрана е завършена тогава, когато има изтребители, модерни изтребители. Нашите пилоти вършат чудесна работа, но ще можем напълно да защитаваме небето си, когато табуто за изтребителите при нашите партньори е премахнато. Испанският град Барселона е покрит със снежна пелена. Бурята Жулиет връхлетя Испания тази седмица и предизвика обилни снеговалежи. Тревога за тежка зимна обстановка е обявена в 30 испански области в планината Курсерола до Барселона. Местни жители направиха панорамни снимки на целия район. В Лерида, в Каталуния, температурите паднаха до под минус 18 градуса. Снегове има и в Баския регион и на Балиарските острове е обявена оранжева тревога заради силни ветрове, бурно море и непрекъснати валежи. Бурята Жулиет, 10-та за този сезон, се очаква да остане в Испания до четвъртък. Жителите на Дания, Нидерландия и Швеция и дори в Южна Англия имаха възможността да наблюдават рядко северно сияние. Небето се отсвети в зелено, червено или лаво за няколко часа и накара много хора да излязат на открито и да запечатат на смартфоните си необичайното явление. Причината северното сияние да се вижда толкова на юг, чак до Англия и Нидерландия, е силната магнитна буря, която връхлетя земята в нощта на неделя срещу понеделник. Сега останете с Денят започва с Христина Христова и Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас в 7.
Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.